Здравейте, приятели, ще вие, здравейте, защото съм Тито и както виждате сме в Гошовци SMP трети епизод. И тук станаха много неща, докато не съм снимал и докато въобще никой не е снимал. Първото нещо е, както виждате тези неща. Направих си нов чепъл, там легендарка. Изкопахме с тоя, как го е, проплей. Той ми има форчен кирка и ми изкопава тези диаманти. Лапис лузули и така. Брат ви глупости. Тъй тук няма нищо. Да, повтарям ви, да ви кажа. Най-важното нещо, между другото, това е... Ето тук е прекрасният снежен човек на Иво. И това тук е... Това сме в кафето, болшопът ми е завършен. И само да вляза да видя дали някой си купил лък или стрели. Падайте, планирайте се за... Не. Да, някой си купил от моите хубави лъкови и ми е дал един диамант. Стрели, никой не си купувал, окей. Тук глупости има. Примерно два лъка, които са за енчантване. И най-важното... да, това е шопа на ProPlay за дърво. Да. Най-важното нещо за мен, което не беше в клип, е, че както не сте забелязали, може би имам 48 левел, което означава, че убихме дракона. Много се извинявам, че не сме убили дракона в клип, но просто аз бях на тренировка, когато искахме да бием дракона. Казахме си 9:30 ще го бием. И аз обаче се прибрах в 9:35, сме такъв вечерта, 21 часа и 35 минути. И ги питам къде са. Те не ми отговарят. Отивам в ента, ги гледам, че бият дракона. И аз просто нямаше как да се включа в клипа, да почна да снимам клип, как са вече на половината са го убили и аз се присъединявам просто за да взема XP-то. И да, това беше най-важното. Исках да направя клип как убиваме дракона, обаче може да отидете в канала на ProPlay и да видите клипа, защото само той снима как го биеше дракона. Той, Миктор и един нов човек, който се присъедини в гощите, биха дракона. Новият сървъра, така му викаме, новият сървъра се умираше. ProPlay почти го уби, аз като дойдох просто го добих. И... чакайте, само се наглася. Тъй, почти не. За какво се телепортна? Чакай, тъй. И това е най-важното новина, което... Окей. Това е най-важната новина, която иска да ви спомена, че убихме дракона и... да. И ако се чуете откъде имам толкова ендер перли в мен, мисля, че имах още един стак, не знам къде ги оставих. Ето го, изкараме къва. Тук, първо. Ако се чуете защо началник те бъдат, тук е гръмна крипър. Така, второ, имаме чикен кукър, не знам дали съм го показвал, но той обикновено работи. Може да има малко, направих го преди отдавна. Преди седмица мисля някъде и може да ви чуи странно преди седмица по толкова малко храна, обаче хората взимат и да, извинете, имаше малко прекъсване. Да, това е чикен кукъра. Не знам, не се спомням дали съм го показвал, една кокошка умира и вече са 20. И ако се чуете защо имам толкова много андезейт и такива глупости в мене, това даже не ми трябва. Ето както виждате изравнявам, ако ви звучи странно, сам изравнявам. Тук събирам дърт и изравнявам, защото тук искам да почна един проект. Да. Това е един проект. Ще ме целиш, ще кажа нема. И още по-важното нещо от Ендер дракона, което искам да ви покажа е те кокошки направо. Ей това. Само да стигнем до него. Така, ето го Стронгхолда. Хора,
Търсихме Стронгхолда насам, натам. А то се казва, че Стронгхолда е бил. Портал сме такъв. Е бил ето насам. Просто нямам думи. Така. Сега. След като убихме дракона, аз се заех да правя ето това чудо. Всъщност какво ще излизам вътре да ви го покажа, не? И помислих, че умирам. Мисля, че вече се сещате с кое почна да се заемам, да правя. Аре, Войт, така. Ей, той чудо. Се заех да го правя. Представяте ли си? Колко много копах и тем подобни неща, за да падна в тази вода тук. Не, чакай бе, бат Гошо! И... what the fuck, защо няма ендърмен? И чакайте, сега се връщам. Еми хора, в фермата нещо се е бъгнало, не знам защо. И вече сме всички, ето го новия Дерауникум, да. Да. What the fuck, аз го махнах. Ето. Аре бе. Абе, чакайте, сега се връщам. Тъй, координатите, така. Фак да си съм. Това са... махни се бе. Ето ги. Ендермените. И фермата. И ето работи. Обаче не знам защо толкова малко. Чакайте. Мога ли да видя? Не мога. Ето тук. Гледайте колко много го прави, братче. Нищо не става. Обаче се тая. Ще го правим все някога. Аз съм в портала. Юпиду. Аз съм в портала. Превъртяхме Майнкрафт. И да, тъй като вече сме в базата ни, трябва да ви покажа няколко неща. Промените. Първата е, че виждате, веднага имам кучета. Втората е, че имаме така системка. Отново лагна. Което няма нищо. Тук букуци, камъни, дърво и важни люди и неща тем подобни. А тук е храна. И сега, искам да ви покажа нещо. И то е този тунел тук, който води до... не ти, а до... Та-та-ра-та-та-тан! Гошовският замък. Този замък съм го строил сам, естествено. Само че дето още не съм довел фенсове е там. Сега ще ви го кажа. Това е това, което си исках да представя този замък. Да дойдеш тук, да си седнеш и да гледаш водопача и се отпочинеш просто. И да се качаш просто на двете коли така. Да виждаш луната. И между в момента игра с Texture Pack Faithful. Да се питате с кое там, защото е туматорчо. Да. И между другото, разбрах едно нещо. Това ми е красивата, кавички, най-грозната, това е най-грозната. Елха на света, исках да се получи нещо хубаво. За Коледа. Исках да се получи нещо хубаво за Коледа, обаче... И мисля, че съм 49-то. И просто не ми харесва. Да, там е Enchanting Room и това там красавското нещо, да чуете какво е, това там е мината. Къде ми е водата, бе? Къде ми изчезна вода? Ето взех си. Това са промените, които има. Сега тук моята база само да взема колкото мога дърт.